Днешният трейд беше low-key Sniper Gang, само това ще кажа. Значи, на Market Open имахме Liquidity Sweep. По принцип беше High Time Frame SMT с US 500, Nasdaq US 500 имат High Time Frame SMT. Цак. Личиш, че е SMT. Нали, бам. По принцип Nasdaq беше малко по-хубаво anyway, защото си ретрейсна в този Fair Value Gap и на всичкото отгоре тук има и Order Block, от който е излязъл, след това пак дойде, оп, но basically цялата идея за трейда е този Fair Value Gap. И след това 5 минути Fair Value Gap, също Inverse Fair Value Gap, първо това гледах Inverse, след това Fair Value Gap и на една минута Break of Structure. Или Inverse Fair Value Gap, което стана basically ето тук, цак, и докато ентърна някъде тук стигна цената. Бам. На това liquidity, което съм маркирал, взех половината от позишъна, за да мога да дерискна, реално дори да загубя, пак ще съм на профит. Не, всъщност взех 2%. Не. Basically тук беше на 200, преполових позицията, стана на 100, 100 плюс ми стана на 50, демек и да ми стигне до 100 плюс, пак ще съм на профит с $50. И стигна догоре цената, реших да не изчакам, защото имам други неща вече за правене. Бам, затворих, плюс 2,5%, беше си Sniper Gang Entry, low-key. И пичагата, който ми е дислайкнал шибаното видео, пожелавам му смърт на цялото му семейство, му пожелавам. На абсолютно всички от неговото семейство искам тези педарачета да умрат. Това му пожелавам на този отрак. Всичко най-лошо му пожелавам. Надявам се да е врейн и някой да го пъхне в газова камера. Това се надявам. Майка ти дева, как мога ми unlikeнеш, дислайкнеш шибаното клипче, кой си ти? Кой да фък си ти? Защо? Умен ли си? Anyway. Това беше basically трейда. Сега изцяло акаунтите са ми на 5,5 профит, така че ми трябва още 2,5%, за да мина, фънят акаунта. Демо в момента, защото правя репове, обаче Game is Game плюс 2,5%. Game is Game. Anyway, това беше шибания трейд.